Какъв е най-големият ти страх? Да бъда омъжена за неудачник, който ме кара да работя, да чистя денонощно и да се грижа за децата по цял ден. А трябва ли жените да се омъжват по любов или по сметка? Омъжи се по сметка, скъпа. Винаги можеш да обичаш яхтата му. Ако е богат и скучен, просто си сложи слушалките. Ами ако каже, че харчиш твърде много. Ще му кажа, че печели твърде малко за моя стандарт на живот, Соди. Елементарна икономика. Как се справяте с мъж, който не ви е верен? Всички мъже са лъжци, просто изберете този, който лъже на яхтата си. Какво ако мъж търси жена, която може да готви добре? Какво по дяволите? Единственото нещо, което готвя, са планове да намеря мъж, който може да си позволи готвач. Къде хората могат да намерят мъжа, за когото говорите? Не търсите любовта във фитнеса, отидете в голф клуб, скъпа пи. Там има повече хайвер, отколкото протеинови шейкове. Какво трябва да правят жените, ако мъжът изпраща смесени сигнали? Мила, това не ти е Wi-Fi to be. Ако сигналът не е достатъчно силен, прекъсни връзката. Кой е най-бързият начин да отрежеш един мъж? Поискай му да ти плати сметките и да те заведе на пазар, ще избяга със скоростта на светлината. Къде хората могат да научат повече за вас? Мило, просто последвайте Поничка.com.